емоции е по-голяма слабост, колкото да ги изразяваш силно, по мое мнение. Чудесно, благодаря. Ако искате, може да пишете в чата, в смисъл, ако някой се притеснява, защото знам, че пък и още сме в началото и аз задавам въпрос. И евентуално пък после може да погледнем кой какво е писал, на какво мнение. Окей, тези на същото мнение. Добре. Така, връщаме се на слайдовете. Евентуално тук може в някакъв момент да се включвате, да пишете въпроси, мнения и така нататък. Само ще я помоля, ако може Теджи да ми помагаш, ако има някакъв належащ въпрос, защото не виждам чата. Така. Ами добре, започваме. Набързо ще мина през програмата, ще говорим за това кога са слабост, кога и дали могат да бъдат суперсила, какви са видовете емоции, тяхната функция, как да нормализираме емоциите. И тук се разграничава нещо като малко втора тема, а именно защо масовата психология не работи, съответно пък ако тя не работи, то тогава какво работи. И накрая ми се иска да ви дам техники, методи за това как да се справяме, да се регулираме емоциите по-добре, както и насоки как да си изберем професионалист. Та кога емоциите са слабост? Тук започваме пак с родителите, просто защото те са първите хора, с които комуникираме изобщо някога и социализираме. Често могат да използват коментари от сорта на сега защо ревеш или абе нищо ти няма или например стига се тръжка. Тоест такъв тип уж безвредни или някакси чисто по навик коментари биха могли да доведат до това детето да развие усещането, че емоциите са нещо грешно, нещо лошо и да не си ги валидира. По този начин съответно да се въздържа от изпитването на такива или изразяването на такива. Но най-често това се получава, когато самият родител не може да се справи с дадената емоция на детето или емоцията предизвикана в него от поведението на детето. Следващия проблем, който ще засегнем набързичко, са социалните норми и очаквания, като например това, че мъжете не трябва да плачат, мъжете нямат право да изпитват емоции или пък, например, че в бизнеса няма място за емоции, т.е. няма място за, например, състрадание. Културни и демографски различия. Тук мога да дам един пример, тъй като в някои култури понятието депресия, тревожност, те просто не съществуват или не се използва език, който да описва дадени емоции. Например, най-често това са азиатските култури. Та бях работила с едно момиченце, тинейджър, която дойде при мен с тревожност и паникатаки, но беше направила един-два припадъка, съответно при много силна паникатака и не третирана тревожност може да се стигне до припадъци и гърчове, но при нея, тъй като културата и религията бяха различни от схващанията на западните култури, родителите търсиха причината в това, че според тях тя имаше епилепсия, бяха убедени, че е епилепсия, което реално не беше така. Съответно, това доведе до решение на родителите да спрат терапията на детето, което съответно вероятно е имало пагубни последствия, за жалост. Или друг пример е с възрастни хора, които най-възрастното поколение, например, те избягват да говорят за емоции. Техният език, който използват, те ще опишат какво ги боли, някакви други по-битови, може би, оплаквания, но не чисто емоционален език. И третия пример е чисто културен, може би ако вземем за пример екшън филмите, супер клиширано, винаги злодея е някой, който се чувства отхвърлен, по някакъв начин бил е самотен и така нататък. Или пък главният герой най-често при него е показано, че да имаш семейство, дете, жена или пък съпруг, това е признак на някаква слабост, едва ли не. И личните убеждения на база минал опит и обратната връзка, която получаваме от другите. Тоест до някъде съвкупността на всички предходни точки формират нашите лични убеждения и работят страшно много хора, които казват,
още в началото, ама аз съм супер емоционална или аз съм супер емоционален, или се ми казват, че съм много емоционален, сякаш е нещо лошо. А всъщност емоциите са слабост тогава, когато не са осъзнати. Най-често това е причината. Тук, за пример, много бих могла да дам възрастен човек, с който работих преди няколко години, още в началото, като започнах да работя с хора, пратен от джипито, според негови думи, защото има проблеми с стомашно-чревния тракт. И според него джипито го праща на психолог, просто защото аз имам повече време да му обърна внимание и да го изслушам какви са му симптомите. Всъщност това, което се оказа, понеже от дума на дума разбрахме, че той страда от синдром на раздразненото черво, или това е синдром, който е много тясно свързан с стрес или с някакви натрупани и неосъзнати емоции. При него проблема се оказа, че той беше депресивен, имаше някакви съжаления за разпаднати връзки през живота му, неща, които не са му се случили. Също така и различни травми, които разгледахме. В крайна сметка, може би около 4-5 сесия, човека си поплака като малко детенце. В смисъл, почнаха да излизат всичките емоции. В началото се караше, че той е мъж, той няма, нали, депресии и такива глупости, което беше доста така интересен случай. Друга причина, поради която емоциите са слабост, това е когато не са регулирани. Тоест, например, много силна емоция, като фобия или като гняв, които не можем да контролираме, или, например, от гнева си всички сме казвали неща, за които съжаляваме. Когато са свръхрегулирани, също пък не е добре. Една поговорка, нали, много хубаво не е на хубаво, или пък не заслужавам да бъда щастлив или щастлива. Това, да, в този смисъл тук свръхрегулацията е, че някакси не си позволяваме хубавите чувства и хубавите емоции, или не трябва да бъда, примерно, тъжен, не трябва да бъда тревожен. Тук отново опитваме да регулираме прекалено много нещо, което трудно би могло да бъде регулирано. Тук бих дала пример със себе си лично. Дядо ми почина преди 2 години. В началото, в смисъл, нямаше кой знае каква емоция, имаше чисто организационно някакви неща, които трябва да се свършат. И така някакси мина време, няма сълзи, няма нищо. Естествено, да, беше ми тежко, беше ми мъчно. И 3-4 месеца по-късно, една вечер гледам сега един сериал и то като текнаха едни сълзи и просто почнах да си мисля супер много за него. Тоест това беше някакси явно момента, когато ето от тази свръхрегулация, нали, защото трябва да се вършат неща, аз трябва да се събера и трябва да се стегна, нали, тая емоция си остана някъде натрупана и излезна в много по-късен момент. Могат да се превърнат в капан емоциите, което също ги прави слабост. Именно някаква необработена емоция. Най-често това е на вина или на срам. Тук, примерно, мога да дам работих с една стюардеса в чужбина, като бях. И тя дойде с тревожност. Тревожността беше предизвикана от заболяване, което имаше. Притесняваше се, че ще получи болка или криза на това заболяване по време на полет и че няма да има какво да направи или кой да й помогне. Работейки обаче лека по лека с паниката и тревожността, всъщност се оказа пред нея, че тя имаше няколко, за жалост, загубени бременности и неуспешни опита за инвитро. И всъщност реално пред нея проблема беше капана на вината, че не е успяла да се справи с зачеване и износване и срама от това нещо. И вярвайки, нали, аз съм жена и реално това ми е единствената едва ли не работа в този живот и аз не мога да го свърша. Което беше много, в смисъл, да сега имаше хубав край и терапията, но пък беше много, много тежко за самата жена да осъзнае това скрито чувство някъде там. Могат да бъдат слабост също така, когато са прикривани. Най-често, нали, какво ще кажат хората, какво ще си помислят. Сега тук е малко по-хумористичен пример. Например, като някой им дава пари за някакъв повод и, нали, вътрешно си е супер, нали, кой обича да му подарят пари, особено като сме по-малки, примерно. Но някакси емоцията, която показваме, сега трябва да се събере. Не, няма нужда, нали, нямаше нужда за това. Или пък другия момент е, че мама и тати са казали, че не е възпитано така, нали, веднага да вземеш парите. Тоест, трябва да си прикрием малко тук емоцията. Или пък, също когато са целенасочено фалшифицирани емоциите, най-често за лична изгода или да предпазим другите.
За лична изгода, тук отново пример с клиентка, която изразяваше емоции, казваше на приятеля си, че се чувства изключително необичана, изоставена и така нататък, но тя осъзнаваше, че целенасочено го прави, защото имаше нуждата да чува от него комплименти, той да й повтаря колко много я обича и как тя е единствената за него. Или пък за предпазване на другите. Примера ми е поредните чорапи за Коледа, нали, сега и ние сме някакво мерси, обаче, за да не нараним хората или да не ги обидим, ще си фалшифицираме емоцията и ще покажем някаква радост или вълнение от поредния чифт чорапи. Така, и тук става малко по-заплетено, защото има емоции за емоциите. Няма да навлизам в много детайли, просто няколко примера. Да речем, можем да бъдем гневни заради това, че се притесняваме. Може да изпитваме срам и вина от това, че изпитваме гняв. Може да изпитваме гняв, но едновременно пък и страх от конфликт, т.е. да се страхуваме от гнева си в дадена ситуация. Но може да имаме и страх от приятните емоции. Също така, ако сме свикнали по някаква причина да сме винаги по-тъжни, по-меланхолични напоследък. И тук идва и притеснението от самото притеснение или цикъла на паниката. Това сега много простичко обяснено. Някой, който страда или се бори в продължителен период от време с тревожност. Започва да се тревожи за това, че е тревожен и когато тая тревожност се натрупа и се увеличава многократно, това предизвиква паника атака, просто защото организма вече блокира в някакъв момент от интензивността на емоцията. Получавайки обаче веднъж паника атака, съответно се развива и страха от следваща такава. Тоест имаме тревожност, че сме тревожни, а вече имаме и тревожност за това, че сме получили паника атака и евентуално може да получим отново, което пък води до последваща такава. И всъщност това е омагьосания и гаден кръг на паниката. Какви могат да бъдат причините за това емоциите да станат слабост? Най-често и може би общо казано травма, дали ще е емоционална или физическа. Например, страх от кучета, развит след ухапване, напълно логично. От друга страна, това може да бъде и чисто физически подтикнато. Например, припиване с алкохол. Нали? Не знам дали на всеки му се случва. Моето беше с водка зелена ябълка в по-младите ми години. И до ден днешен, ако усетя аромата на зелена ябълка, просто да почва да ми се гади, почва да ми се вие свят и нали, малко бягам от това нещо. Като идеята нали, на мозъка тук е, че е запаметил и тялото ми е запаметило емоцията, която съм изпитвала, как съм беряла душа на другия ден, нали, колко тежко ми е било. Могат да бъдат също психиатрични физиологични състояния, като например диагнози аутизъм, социопатия и психопатия, като тук отваряме една скоба за някъде бях чела или гледала за момиче, което е диагностицирано с психопатия. Тоест, нали, защото много хора казват, ще ми се да нямам емоции, да не чувствам, когато са болезни и такива, нали, не искам да изпитвам емоции. Защото е много трудно в социални ситуации, но пък за това момиче с психопатия важи абсолютно същото и абсолютно същия механизъм на действие, защото тя няма капацитета да изпита и да различи емоциите. Тоест в социална ситуация тя трябва да гадае, да чете, да разчита, нали, да се наглася според другите, за да може да се адаптира и да не е отхвърлена. Така че, може би, дали ще имаме или ще нямаме емоции отново, ако е в крайност, дали абсолютно без никакви или пък с крайно интензивни силни емоции, все е нездравословно. Когато са неудовлетворени емоционалните ни нужди, тогава също има проблем с емоционалната регулация. Например, при плач детето изразява нужда, че иска родителя да предостави някаква сигурност, някаква закрила, любов, прегръдка, но ако това липсва, детето се научава, че или просто няма да плаче, защото няма смисъл и не изразява емоцията по здравословен начин, или примерно заспива и по този начин блокира нуждата емоционалната и се научава, че не може да разчита на това хората да удовлетворят тази негова нужда. Тоест, че трябва да се я крие по някакъв начин. И съответно, разбира се, миналия опит с дадена емоция. Ако сме изпитали някаква болезнена емоция, съответно се опитваме да игнорираме или да избягаме на всяка цена.
Тук примерът ми е с, да речем, влизаме във връзка, след някакво време разбираме, че партньора има така наречените red flags, нали, нещо ни е некомфортно, нещо не се чувстваме окей с този човек, нещо не сме супер щастливи, удовлетворени, но предпочитаме, избираме, т.е. да игнорираме тази емоция, да избягваме тези емоции и усещания, защото пък познаваме самотата. И знаем колко болезнено е чувството на самота, да целим на нали, с всякакви средства да избегнем това. Да по-добре да игнорираме емоцията, да си карам в тази връзка, но само и само да не изпитам отново това чувство на самота. Това са някакви признаци за емоционален дисбаланс, така да го наречем, като супер интензивни емоции, говорим, нали, в някаква крайност и дълъг продължителен период от време. Тъга, отново свръхсилни продължителни. Тъга, гняв, тревожност, срам, апатия и безразличие, раздразнителност, импулсивност, спонтанен неконтролируем плач също така, цинизъм, перфекционизъм, самонараняване, огаждане или така наречения people pleasing, трудност при взимане на решения, неосъзнаване на собствените си емоции, мисли и така нататък и процеси, както и някакви рискови поведения, например консумация на определени субстанции в прекалени количества или скачане на бой на някого, да речем. И сега обаче ще обясним как и защо емоциите всъщност са супер сила, или като едни супергеройчета. Именно да започнем от там обаче, че ние сме програмирани да реагираме емоционално на всички ситуации на заобикалящия ни свят. Та емоциите, те са абсолютно, нали, вродени, автоматични сигнали, които дават сигнал на мозъка, че трябва да се реагира с цел оцеляване. Картинката, която съм използвала тук е на таблото на кола за шофьорите от вас, нали, като светне някаква лампичка, емоциите са като лампичките. Като светне някаква лампичка, в зависимост от цвета, нали, тя насочва, че някъде в дадена част има или в дадена област на колата има проблем, но не ти казва точно къде е. Тоест, то дава един сигнал, обаче трябва да почнем да търсим, да ровим, нали, за да се разбере какво точно е проблемното. Или емоцията като бушон. Паника, атаки, както обясних по-рано, това е абсолютно защитен механизъм, когато вече тялото, организма е прегрял, не може повече да се справя с основната, трудна, тежка емоция. И тук съм включила това, което някакси както започнахме. Мила, мисля, че ти направи коментара, именно, че показването и да изразяваш, Теди беше съгласна, да изразиш емоциите си всъщност е признак на сила. Тоест, трябва да си топки, да можеш да си позволиш да си показваш емоциите пред хората. И тук още едно съобщение, което така ми се иска да направя, може би нещо, което да запомните, че ние не сме виновни за емоциите си. И тук сега са видовете емоции. Основните видове са гняв. Само секундичка. Може ли да попитам всички дали виждат окей слайдовете и дали всичко се вижда? Вижда се, да. Добре, нещо да липсва така или да изглежда отрязан? Не, Поне при мен не. вижда се добре. Добре, благодаря много. Така. Видовете емоции, има няколко основни вида емоции. Това са главните, от които произлизат вече следващите, което ще видим малко по-късно. Те са гняв, тъга, страх, срам, вина, щастие, изненада и отвращение. Това са, нали, тия са звездичките. Като определена ситуация предизвиква дадената емоция, за да може да реагираме по възможно най-адаптивния или здравословен начин, за да запазим или съхраним себе си. А именно, ако ситуацията е някой посяга на нас или напада личността ни или семейството ни, съответно автоматично се включва гнева, който дава сигнал, че трябва да се предпазим, трябва да осигурим защита или закрила.
При загуба е раздяла тъгата, която се изразява най-често чрез плач, а плача пък е като средство, което да покаже на другите, че имаме нужда от тяхната подкрепа, от любов, от помощ, закрила. Или при психологическа травма, съответно, веднага изпитваме някаква емоционална болка. Най-често се затваряме в себе си, което не е задължително да е нещо вредно, тъй като когато сме се затворили в себе си и почваме да изследваме тия процеси, тая тъга или болка, тогава разбираме каква е ситуацията и може би какви решения трябва да вземем сами за себе си. Та при опасност може да бъде и само предполагаема такава, естествено страх и тревожност. Това навежда на мисълта, че трябва да се задействаме, да бягаме или пък да замръзнем. Или да наблюдаваме една идейка малко повече, да видим на къде ще тръгнат нещата. Когато се чувстваме разобличени за някакво евентуално наше неподходящо поведение, съответно срам и вина, като това цели адаптивното действие, корекция или да прикрием по някакъв начин поведението, да регулираме поведението. Когато постигнем някаква цел, задача, нужда или имаме успешна някаква връзка, дали ще е приятелска или романтична, естествено изпитваме щастие и радост, като щастието и радостта има за цел да ни осигуряват тия приятелски отношения и да продължаваме да търсим такива отношения за в бъдеще, които отново са необходими за оцеляването ни. При промяна, при някакви нови стимули от околната среда, изненада, интерес, любопитство, вълнение са емоциите. Търсим съответно повече близост или повече присъствие на дадените стимули в нашия живот. И съответно, ако изпитаме обида или даден човек или предмет ни отвръщават, то чувство отвращение, погнуса или презрение, като автоматично избираме да изключим този стимул от живота си или да го избягваме. Като тук отвращението е емоция, която чисто от еволюционна гледна точка, функцията е била да, говорим преди много години, функцията е била просто да кара хората да избягват токсичните за тях растения. Или в моя случай водка, зелена ябълка. Така, нормализиране на емоциите е абсолютно нормално и всеки един от тях ги има. Те са нещо вродено, нещо, което не може да контролираме и което цели да ни пази. Според доктор Плъчик, хората са способни да изпитат около 34 000 вида емоции, като няма негативни такива. Нали? Има приятни емоции, има и неприятни емоции. Всяка емоция просто има за цел да ни пази. Или както ни боли, когато пипнем котлона или огън и сме се научили да си дърпаме ръката, то това е същото, само че вътрешен емоционален, психологически процес. И другата цел на емоциите е съответно да успяваме по този начин да задоволим емоционалните нужди и да изграждаме взаимоотношения с хората, тъй като това отново е крайно необходимо за нашето оцеляване. И така, тук една схемичка, която просто показва как мозъка приема сигнала от емоцията и от дадената околна среда и започва да преценя всъщност дали има заплаха или няма заплаха. Като мозъка е така устроен и това си му е работата, той да търси заплахата и приоритизира заплахите пред приятното. Та именно затова някакси по-тежките емоции е много по-лесно някакси да задълбаем в тях и да останем в тях. И тук набързо една теорика на Пол Гилбърт, т.е. как функционира мозъка, как приоритизира и според него всеки от нас има 3 системи, които работят за емоционалното регулиране, а именно Drive System, или това е системата, която ни задвижва. Нейната цел е да ни мотивира да търсим ресурс за оцеляване. Отново, когато обаче е свръхактивна, това води до неудовлетворение и съответно винаги искаме и още, и още, и още, което пък води до разочарование. Така че ако е хиперактивна, не е добре. От друга страна имаме Soothing System, или това е успокояващата система, закрилящата система. Нейната цел е да възстановява баланса между всички тия 3 системи, но също така и да изпитваме удовлетворение от нещата такива, каквито са тук и сега. Когато тя е хиперактивна, това също може да е проблемно, тъй като би довело до липса на мотивация да правим каквото и да било, да постигаме каквото и да било, защото ние сме си окей, ние сме си чил, всичко е прекрасно, на мен нищо повече не ми трябва.
От друга страна пък би попречила и на трет система, която отговаря пък за реагирането при заплахи. Тоест, ако soothing системата или успокоящата система е хиперактивна, много вероятно да нямаме инстинкти за самосъхранение. И трет систем, която тя е най-силната от всички, най-бързо включващата се, именно защото цели предпазване, както казахме, мозъка постоянно търси заплахите в живота ни. Съответно, тя води до изпитването на болезнени емоции, но пък са полезни емоции и ни пази. Често обаче може да доведе до фалшиво позитивни заплахи или сигнали за заплаха, най-често ако в дълъг и продължителен период от време ние сме израснали в среда, която е била неблагоприятна, или, например, в среда с, да речем, домашно насилие, където сме свикнали постоянно да сме на щрек и да очакваме, че нещо лошо ще се случи. Тоест тогава тази система почва да вижда заплаха и там, където я няма, защото е много по-активна и дава фалшиви сигнали. Но пък и все пак тя оперира на принципът better safe than sorry или, нали, по-добре да сме си сигурни, ама да се запазим. Та така, общо взето, ако имате страх от мечки, супер, защото това означава, че този страх ще ви пази от мечката, ще ви накара да избягате и по този начин ще ви увеличи шанса за оцеляване, ако бягате по-бързо от мечка, нали, съответно. И тук стигаме до втората така обособена тема. Само прекъсвам за нещо, някои въпроси, ако има, или коментари, защото малко не мога да следя какво се случва в чата. Да, ако някой иска да пише в чат нещо, въпроси, мнения или пък да се включи. Не, добре. Ако пак нещо изникнат, някакви въпроси, можете да ме прекъсвате, можете да пишете в чата. И така, и ще се надявам, че ще остане време да отговорим на всичко по-късничко. Да, връщаме се на слайдовете, именно така обособената втора част. Защо масовата психология не работи? Така, тук съм загатнала с картинки, нали, опита ми да съм креативна и за хората, които са така по-визуални, нали, учат по-визуално и запомнят. Най-долу вляво виждаме една картина заглавена "Шарлатанинът" от Иеронимус Буш, като ще разберем, нали, защо съм я сложила там. А може би и се сещате, съответно кутиите и хората в тях са как масовата психология работи на принципа, че всичко важи за всеки, слагайки хората в кутия. И книжката, която е с долари вместо листи, идеята тук е, че търсенето на печалба, общо взето, което е цел за жалост на масовата психология. Та, например, комерциализацията. Нали? Случвало ми се да работя с някакви хора, които казват: аз съм работила с твой колега, колежка 3, 4, 5 години преди това. И в някакъв момент уж е работено, обаче се случва някаква ситуация и човека пак е на същото място или даже още по-зле. И аз си викам: добре бе, защо? Нали, как така? Смисъл 3, 4, 5 години. Нали, сега да, то период, някакви рецепта за това няма. Но просто малко ночко ми се струва, нали, за толкова години нещо да не се случват нещата. Та може би вариантът тук е, че по-скоро се работи върху третиране на моментните симптоми, нали, а не на първопричината, която всъщност стои в основата на тия проблеми. Но много често това може да бъде за жалост и когато се загуби главната цел и идея на психотерапията, а именно парите стават по-важни от разбирането и помагането на хората. От друга страна пък и стана много модерно. Нали? Това имам предвид под масовата психология. В смисъл всички са, нали, четеме ни книги за самопомощ и ходим по едни семинари, има коучове и за семинари казвам такива деца по 200-250 лева и така нататък, да ти кажат как никога повече няма да си депресиран и ще си мотивиран и ще си, нали, едва ли не свръхчовек. Но психологията е наука.
Тя не е астрология, не е натални карти, не е карти Таро, не е родови проклятия, не включва и другите там такива модерни неща, за които навсякъде всеки говори. И терапията трябва да бъде абсолютно изцяло базирана на тази наука, която постоянно се развива и съответно съобразена и с личните нужди и проблеми и различия на човека, с когото работим. Та идеята, главната на психотерапевта е да научи клиента си да няма нужда от него, да се справя сам, да осъзнае какви са му ресурсите, какви са му силните страни, ако няма такива, да се изградат и в някакъв момент за в бъдеще, без значение каква е ситуацията, той да успее да адаптира, да си изрови там от нещата тия ресурси и да си ги приложи, да знае как и кога. Та тук отново едно въпрос, че пак ако някой иска да се включи да отговори добре, ако не разбирам, притеснително е, аз в принцип съм от хората, дето ако има много хора и аз не дигам ръка и не се изявявам много, но защо според вас, както го чувствате, разбирате, защо хората използват манипулация? Само ще прекъсна тук за малко, да може да си отворя пак да видя. Ако някой иска да пише в чата съответно, аз ще го прочета вместо вас. Дали без да го мислите много? В смисъл пак няма правилен, супер правилен или грешен отговор. Идеята е как го разбира това нещо. Защото то е едно от малко манипулацията и тя стана малко от тези много често използвани думи навсякъде. Така, манипулацията може да е съзнателна или несъзнателна. Окей. Тоест, абсолютно да, човека да го прави целенасочено или пък абсолютно без да иска, дори да не осъзнава, че го прави това нещо. Ами добре, понеже гледам и часа, сега вървих малко със забавене заради моите технически проблеми. Ако евентуално все пак някой реши да се включи, чата е отворен, моля, приветствам вашите мнения, въпроси, пък ако евентуално пак нещо остане недоизказано или някой иска да сподели нещо с мен, винаги може да пишете на имейла на iMatter или пък да свършите с мен в LinkedIn. Така, добре. Ами, да, така разбрахме, че манипулацията, може да бъде целенасочена, може да бъде тотално неосъзната. Тук моята гледна точка по въпроса, моят отговор е, че най-често бива използвана в общи линии от хора, чието емоционални нужди не са били удовлетворени и хора, които са живели в продължителен период от време с чувство за липса на контрол или чувство на безсилие. Също така и да запазят връзките си или отношенията си. И тук сега идва момента пак за думичките, които така доста се въртят и се използват, чисто лексикално, тук може би токсичен, нарцистичен, психопат, алкохолик, шизофреник, биполярен, манипулатор, жертва, И каква ми е идеята тук? Идеята е, че, например, за колко често чуваме за някой или казваме себе си, да, съм биполярна или този е биполярен. Ама реално биполярното разстройство, сега данните са от 2019 на Световната здравна организация, но според тях 0,53% от населението са диагностицирани с биполярно разстройство, с шизофрения 0,32% или според други данни до 0,45%. С психопатия около 1% от населението, като четох точно като готвих сега презентацията, някакво проучване, мисля, че от 2023 година беше, по-ново, което целеше да докаже, че всъщност 4,5% от населението страдат от психопатия, но не успяват да докажат гледната си точка.
Диагноза нарцисизъм между 0,5 и 5%, статистиката от САЩ, просто и това до 6,2% също е от САЩ проучването, просто не можах да намеря в световен мащаб някаква статистика, която да използвам. И алкохолизъм, очудващо, само около 7% от населението на възраст между 15 години и по-възрастни, или 3,7% от световното население, което живее с алкохолна зависимост. Сега, тук държа да отворя една скоба и да кажа, че тук говорим, тези статистики са на база официални диагнози. Нали? Той съответно, то брой и тия проценти може да са по-високи. Реално. Но няма как да разберем. И така. Идеята тук е за лепенето на етикети и свръхгенерализиране, нали? Използвайки психологически термини като нарицателни. Те не са такива. И, нали? Призива е нека да си останат просто термини и да си се използват там, където трябва. И може да се използва език от сорта на има хора, които страдат от шизофрения. Има хора, които са диагностицирани с алкохолизъм, а не този алкохолик. Нали? Или хора, които показват нарцистични тенденции или нарцистични поведения в дадени ситуации, или са присъщи тия поведения за нарцистичното разстройство. Но това не означава, че човека е нарцисист. И тук това, което искам също да кажа е за обратния ефект, което там масово психология има. Да, хората почнаха много да четат, много да се интересуват от психологията, което е супер, но обратният ефект е, че може да доведе до, това пак на база неща, които съм чувала, виждала, работила с саботиране и ограничаване на взаимоотношения на база именно тези определения или термини реално, като, например, избираме си партньорите на база какъв им е стила на привързаност. Нали? Ако са ери си какъв си стил, не, този човек даже няма да дам шанс. Нали? Масово избягване на отговорност за собствени мисли, емоции, действия, решения, поведение. Тук примера ми е въпрос на двойка, където и двамата отделно си ходят на психолог, си работят върху нещата. За жалост, обаче, вместо това да им помогне да разбират един друг себе си по-добре, да заздравят връзката си, напротив, това ги отчуждава и създава един двоен стандарт, защото единия е, нали, ти си такъв, защото майка ти е била еди си кваси, нали, а в същото време оправдава себе си, аз го правя, защото моята майка е била еди си каква си. Нали? По този начин се получава разрив и изчупване на връзката, отколкото реално просто да подходят с повече емпатия един към друг и разбиране. Масовата психология е нещо като хороскопа във вестника. Нали? Всички книжки, семинарчета, коучове, коучинги и така нататък. Нали? Обща информация на база основни принципи и закономерности, обаче в която всеки да открие по нещо за себе си. И, нали, както хороскопа, примерно, това беше по едно време, нали, ма си купуваме еди си кое изписание, защото хороскопа им е по-еди си къв си. Нали? Да, има основни принципи, теории, модели, но идеята е, че квалифицираният за това терапевт разбира, знае и усеща кога, при кого, какво да приложи и защо. Нали? Защото всеки човек е уникален. И въпреки сходствата с поведенчески модели, закономерности и така нататък, то всяка история, всяко преживяване са индивидуални. И именно затова, може би, има хора, които ходят по 5 години, нали, терапия и в някакъв момент не става. Другия момент, фалшиво-позитивната психология, а именно емоционално здрав човек не е този, който въобще не изпитва гняв, тъга, отвращение, вина, нали, тия неприятните емоции. Не е този, който благодари за 5 неща в живота си всеки ден, нали, или благодари за всичко и не се разочарова от нищо. Не е и този, който прощава, нали, защото тук може да имаме разбиране, т.е. да разбирам някакви неща, ама не задължително трябва да приемам всичко и всички или да прощавам на всеки. Може би емоционално здравия, така да го наречем, човек не се намира в някоя крайност за продължителен период от време. Позволява си да изпитва различните емоции и да си ги приема. Нормално е да имаме понякога, дори по няколко такива, дори и противоположни.
Например, следствие развод, примера, който съм дала тук, човека може едновременно да изпитва тъга за пропиляното време, за усилията, които е инвестирал, че не се е получила връзката, но в същото време може пък и да е щастлив и да чувства някакво облегчение, именно защото тази връзка вече не му тежи и може да продължи напред с някакъв пък даже и ентусиазъм. Емоционално здравия човек е човек, който е удовлетворен и приемащ това, което е тук и сега. И това въвежда към именно, може би, какво работи. И както тук във Фейсбук напоследък се завъртя, никой в историята на успокояването не се е успокоил, когато някой му е казал успокой се. Нали? Даже напротив, това още повече засилва дали ще е гняв, дали ще е безпокойство. Така какво тогава работи? Ами именно познаването на емоциите, да си ги познаваме, да си ги приемаме, да си ги изпитваме като нормална, автоматична и защитна част от нас, която просто иска да ни пази, да ни сигнализира за нещо. И в тази връзка тук споделям с вас колелото на емоциите на Робърт Плъчик. Това е един вариант на него. Сега ще ви покажа втори, който е подробен. Съответно, ако някой иска достъп до това нещо, ако не може да си намери така нататък, имам направо подготвен документ, който мога да изпратя, плюс инструкции за употреба. Нали? Набързо, 8-те основни двойки емоции са в центъра, като често хората, които не могат много да си назовават емоциите или да ги разгадават, почват от най-външния край. Там са с по-ниска интензивност емоции, като търсим тази, която се доближава до моментното състояние и по нея вече лека по лека започваме да влизаме навътре към центъра на кръга, за да разберем основната емоция и по този начин вече да вземем решение какво да правим. Mindfulness и осъзнаване, именно да познаваме себе си и тялото си, но за да можем да познаваме себе си и тялото си, отново трябва да можем да се фокусираме тук и сега. Не в бъдещето, не някъде далеч в миналото, а какво се случва сега с мен, а не какво трябва да бъде или не искам да бъде. Разпознаване по този начин и на физиологични сигнали, които тялото праща, например, безпричинен плач, докато гледам банани в Lidl, нали, супер нелогично може да звучи, обаче случва се. Или чувство за тежест корема, газове, проблеми с червата, нали, да, това не е реклама на пробиотик, или пък уриниране, което не е свързано с проблеми в простатата. Нали, може да ви се струва чудващо, но познавайки си, усещайки си тия промени в тялото, такъв тип симптоми, така да го наречем, също могат да бъдат много тясно свързани с продължителен стрес, с тревожност, страх от нещо. И така, конкретната ситуация и моментната емоция, мислите и усещанията. Това са нещата, които ни интересуват, за да може да се регулираме. Или една техника, стоп техника, съответно, ако не я запомните или нещо, мога да пратя като материал. Но стоп техника, тя е абсолютно ефективна и се използва за силни емоции, дори за работата с силен гняв, доказано полезна. И доказано работеща също и с overthinking или прекаленото премислене на неща. Именно да поспрем малко, да паузираме, да видим сега какво чувствам, какво се случва. Малко крачка назад, да разгледаме ситуацията отстрани, да подишаме малко, да наблюдаваме какво се случва и по този начин да вземем адекватно, осъзнато и избрано от нас решение как да действаме по възможно най-добри и полезен начин нали, в краткосрочен и дългосрочен план. И така стигаме до едно друго главно съобщение, което ми се иска, нали, ако не запомните всичките неща, естествено няма проблем, но нещо, което ми се иска да остане е именно това. Аз не съм емоцията. Ти не си емоцията, той, тя не са емоцията. Или, какво имам предвид с това? Чувствам се депресиране, не аз съм депресиран. Или изпитвам гняв, а не аз съм гневен. Да определяме себе си чрез тази емоция, като все едно нещо сме по-малко хора или по-малко достойни или пък нещо недостатъчно. Здравословен начин на изразяване би бил: сега съм тъжна, защото му е близък почина, но това е нормално. Знам, че е с причина и ще е временно. Но за сега си окей, нека си стои. А не трябва да съм щастлива, сега трябва да спра да страдам, защото имам ангажименти, нали, моят пример.
защото в някакъв момент то ще си избие рано или късно. Или пък, примерно, този е ядосан и пали бързо, следователно той е лош човек, нали, избухлив човек. Ами не, той просто в тази ситуация е избухнал бързо. Нали. Та емоцията не е факт, тя не дефинира целостта и същината и ценността на човека, на личността. Тя е просто реакция на действителността, която най-често пък е обвързана и с миналия опит, нали, какво сме преживели. Друга насока тук е за ефективна комуникация и асертивност. Тоест, да си ги казваме нещата. Примерно, виж, сега в момента съм ядосана, не мога, нали, дай ми време, пак ще се върнем. Често хората няма да го уважат, особено ако и те са разпалени или искат конфликта. Но идеята тук е наистина да подходим с отстояването на себе си, което не означава обаче да пренебрегнем и чуждата емоция, а именно регистриране и отразяване и на двете страни. Поемане на отговорност за своя процес. Да, чувствам се гневна, но в момента не искам да кажа нещо, не искам да кажа това. Дай ми малко време, после ще се върна, ще си го обсъдим. И тук стигаме до насоки тогава как да си изберем психотерапевт, в случай, че имаме нужда от такъв. Квалификацията е най-важното нещо, което всеки човек да гледа в началото, и разликата между психолог, психотерапевт и психиатър, а именно психолога е човек, завършил бакалавърска степен, който е учил различни видове психология, типове движения, история на психологията и така нататък. И би трябвало да е учил това, да разбира от различните теории. Психотерапевта е най-често магистър, който надгражда над бакалавъра и специализира именно в терапевтичната работа с хора, или доктор също така. Като може психотерапевта да бъде човек, който е трениран само в едно направление. Например, когнитивно-поведенческа. Нали? Само един модел на терапия, но той си работи според тази теория, според този тренинг, в тази насоченост. И психиатъра, той е медицински доктор, т.е. той си е завършил медицина, но решава да специализира психология, но неговата работа не е психотерапията, неговата работа е буквално да изписва хапченца. И така, съвет, питайте колегите в какво са тренирани, какво означава това на практика, как изглежда в сесиите, как колегата работи. Нали? В смисъл, какво да очаквам? Има ли домашни, няма ли домашни? Какво би било най-добре да се търси? Именно интегративен или холистичен подход, така наречените. Те са като нали, една кутия с инструменти, има различни всякакви инструменти, които като се вади най-подходящия според моментната нужда и според човека. Тоест тренирам в различни направления, поне две основни. Проба грешка. Също така, винаги като почвам да работя с някой, съвета ми пробвай с няколко човека. Нали? Не е казвам, че аз съм твой човек. Търси, виж с кой ще си кликнеш, с кой ще е най-добре. В самата психотерапия голяма част от процеса също е проба грешка. И тук е един проблем, който съответно нали, е липсата на регулация. И тук са малко нали, така по-емоционално съм се изразила, но неквалифицирани печалбари, които се възползват от болката на хората, са навсякъде, напоследък. А именно, нали, говорейки за там масова психология, как сега е нещо модерно и хората гледат да правят бърз пари, без задължително да са ефективни или полезни. И без да гледат най-добре интерес на човека. В общи линии да сме осъзнати, да правим осъзнати избори, по този начин премисленето или пък фокусирането върху емоцията и какво се случва с мен в момента, помага тая емоция от само себе си да намали интензивността си и да вземем по-адекватно решение, повече съчувствие към себе си и другите, да сме по-мили към себе си и другите, да се приемаме себе си най-вече и другите и да сме по-смели и любопитни относно всякакво чувствам, нали, какво мисля и така нататък. И проба грешка отново, вместо да си оставаме в зоната на комфорт, защото по този начин откриваме нови неща, изграждаме нови неща за себе си. То в общи линии това е.